Здравейте, момчета и момичета, аз съм Пламен и добре дошли в моя канал. В днешното клип ще реших да направя нещо като обобщение на море 2018 година за мене. Най-вероятно към заснимането, т.е. към гледането на този клип, когато вие го гледате. Аз вече съм се пребрал в Русе, живот и здраве, разбира се. В момента днес ми е последния ден в Бял. Реших се пак да направим, викам едно кратко блокче и така. Дошъл съм тук около скалите, понеже има изключително много хора и все пак да не ги притеснявам и няма да се и чува, понеже разбрах, че не се чува, т.е. видях си предишните клипове и разбрах, че на практика не се чуват много добре, тъй като минават хора, всеки говори, всеки прави някакви изказвания, викове и така нататък. Нека да започваме все пак да видим за какво става въпрос, какво съм ви подготвил в този клип. Стоях в чаги на морето около 20 дена, което ми се отрази много добре, мега найс. Какво да ви кажа всъщност, какво е общението? Запознах се с доста нови хора. За съжаление, повече са чужденци, руснаци, поляци, имаше доста. Всъщност нямам нищо против тях, разбираш ли, обаче на моменти нещата ставаха доста по-сложни, понеже не се разбирахме много с тях. Смисъл, някои от тях не знаеха английски, та трябваше да използваме някакви други езици, някакви смеси, даже се наложи по-добре на испански да говорим. Макар че аз много не разбирам испански, ама долу време нещата мисля, че са получка. Чай да не снимам срещу слънцето, че нещо така много се бъркам. Не мога да се ориентирам. Абе, какво да ви кажа? Отишъл съм на доста далечно място. Малко разходка между другото, което няма лошо. Да, не знам, че те момичета, ако искате, оставите едно коментар, че примерно къде сте били вие на плаж. Ако сте ходили тази година на море, са ли ви е харесало, някакви мнения, дайте и препоръки и за други морски курорти. Освен, както аз казах, за Бяла, аз прекарах супер и препоръчвам на всеки, който има желание да дойде. Като скъпотия не е нещо, кой знае какво, някаква средна ситуация е. Смисъл, сега примерно от Слънчака е много по-ефтино. Нали, няма смисъл да коментираме просто. На ресторантите всичко е скъпо, понеже тук има руснаци, поляци и така нататък. И всякакви други народности всъщност. Румънци имаше много. Други какви, да я знам, аз не мога да ги различа, разбираш. Няма как да ги различа. Ами, да я знам нещо, това мисля да бъде това клип, че няма смисъл да го правим много дълго. Както казах, качвах снимки, всеки, който, с който съм се снимал и желая так, мога да ми пише, а всеки, който направи снимка с неговия апарат, т.е. телефон, фотоапарат и така нататък, мога да ми пише и като лично съобщение, за да видим все пак да ми изпрати снимките и той. Така че благодаря още веднъж на всеки, разбира се и за това видео, който го е гледал в момента. Дайте лайк, ако това видео ви е харесало и ще се видим отново в следващото клипче в чаги. Освен, какво да ви кажа, приятен ден или приятна вечер, зависимо от това по какво време гледате клипа и до